Здравейте, играчи! Матч от кариерата с Манчестър Юнайтед, знаете, привлекохме Ивайло Чочев и Кирил Десподов. Защо да не ги изпробваме срещу Уотфорд? Добра идея. Да видим на какво ниво са. Ето това ще е състава за срещата, приятели. Ще изпробваме Марко Асенсио, Кирил Десподов и Ивайло Чочев в стартовия състав. Серхио Ромеро ще е на вратата, другите са обичайните за подозряни. Хайде! Уотфорд срещу Манчестър Юнайтед. Двама българи излизат в титулярния състав на Манчестър Юнайтед. Там е и новата ни покупка Марко Асенсио. 85,2 милиона дадохме за Марко Асенсио. Изключителна покупка според мен. Много добро бъдеще има този футболист. Ивайло Чочев го купихме за 9 милиона, а Кирил Десподов за около 1. И ни излезна ефтинко, да видим обаче на терена кой какви качества ще покаже. Добре изведена Ромело Лукако. Може да стреля! Гредата спаси, но след това Марко Асенсио с дебютния си гол в 9-та минута прави резултата 1-0 за Манчестър Юнайтед. Тук трябваше Ромело Лукако да отбележи, но виждате как Марко Асенсио го направи. Деофео, тук може би резултата вече е изравнен. 1-1. Антонио Валенсия там не скочи и отбора на Уотфорд изравни. Ето го това центриране. Антонио Валенсия остана под топката. Никакъв шанс за Серхио Ромеро. Десподов. Добре извежда там Погба! 2-1 за Манчестър Юнайтед! Ето че новите футболисти показват добра игра. Виждате там как Кирил Десподов изведе Пол Погба и той отбеляза. Ивайло Чочев, възможност за Ивайло Чочев да стреля греда! Чочев, Рашфорд, към Лукако, Кирил Десподов, Пол Погба, Рашфорд, Лукако. Лукако с възможност спасяване там. Маркъс Рашфорд е изведен перфектно, но се забави. Забави се с изстрела. Все пак възможност. И 3-1 за Манчестър Юнайтед след този гол на Лукако. Прехвърляш с глава. Нека видим още веднъж това изпълнение. Беше интересно. Не се намеси добре там Гомес и резултатът е 3-1 за нашите. И край на първата част. 3-1 за Манчестър Юнайтед. Много добър дебют за всичките наши трима нови. Десподов с топката. Възможно за Кирил Десподов да подава. Прави го, но топката бе избита от крака на Пол Погба. Рашфорд. Добре изведен е Кирил Десподов. Да видим сега какво ще направи Кирил. Добро подаване бе това, но... И какво спасяване на Серхио Ромеро. Тук Уотфорд можеше да се върне в матча. Вижте каква невероятна намеса. Страхотен, страхотен вратар. Когато ни трябва, винаги знаем, че можем да разчитаме на него. Салах. И какъв пропуск на Марко Асенсио. И победа за Манчестър Юнайтед. 3-1, приятели. Страхотен дебют за Ивайло Чочев, Кирил Десподов. И най-вече за Марко Асенсио, който игра блестящо. Нека видим оценките. Марко Асенсио 8,6. Кирил Десподов 8,8. Ивайло Чочев 8,2. Ооо, перфектно. Играч на матча Пол Погба, който сменихме малко по-рано в срещата. Само този мач беше от епизода, приятели. Видяхме новите, добре дебютираха, но играхме и срещу Уотфорд, не играхме срещу толкова силен отбор. В следващия мач имаме мач с Челси, полуфинал за купа. След малко идва да ми слагат врати. Това е причината да изиграя само един мач, защото правя ремонт. Имам още малко и съм готов напълно. И продължаваме напред, нали знаете?
Чао от мене и до нови срещи. Продължаваме с кариерата.